почти всеки един човек на тази тъпа земя, и казвам почти, иска да бъде известен. По един или по друг начин, нали. Има хора, които са известни с неща, които, нали, ги правят известни. Клашера с неговите знания за България, Бонстър с неговия едит, Андистюти с техния кринджав контент и така нататък. Има добри примери, има и лоши примери. Днес си говорим за един изключително лош пример, а именно Dash Time, приятно гледане. Първо, кой е Dash Time? Dash Time е 14 годишен ютубър, който занимава с Geometry Dash контент, предимно шортове, има и лайв стримове, има и нормални клипове. Има и други платформи, за които просто няма да говорим, освен за Discord. Но за него ще споменем едно-две неща. Какъв ми е проблема с този човечец? Какъв ми е проблема с Dash Time? Той има твърде огромно его, което явно не осъзнава, че има такова огромно его и си мисли, че всъщност е actually инфлуенсър за България и такива неща. В принцип, като правиш английски контент и така нататък, не си много известен в съответната държава, което правиш, нали, освен ако не си направил нещо, което да издигне държавата до някаква известност, за да знаят, нали, от тази държава и така нататък. Има пример, поне един Будилчо, може да го знаете, той е един доста добър пример от нашата страна България, има и много други такива примери. Кой беше Living Ironically Europe, това е. Всъщност, там вече е сложно, не съм убеден, но да кажем, че той репрезентира Унгария и Сърбия. Този човек си мисли, че всъщност е инфлуенсър като цяло в България и си мисли, че е най-големият ютубър в България. По статове може да си. Actual shit, никой не те знае, брат. Защо го казвам това, защо го ролся и така нататък? Обяснявам много внимателно. Така, повечето контент, който правя е на английски, нали, което няма нищо лошо, но е слоп. Един от най-тъжните слопове, които напоследък са навъдили Geometry Dash community. Лично аз съм много тъжен за това community, to be honest, защото може да бъде 10 пъти по-добре, реално погледно. Даже някой път по-траш от Minecraft community, да речем. Да речем ненормалните клипове, защото нормалните клипове са нормални клипове. Освен имам един проблем с един клип, който е този клип, който тъмнелът е how can I say, stolen as fuck, но реално погледнато всеки един ютубър си имаше някакъв такъв подобен тъмнел с такова предизвикателство или нещо този. Мисля, че съм го виждал някъде, то тъмнел ще го сложа в side by side, за да можете да видите, нали, буквално, че кой е откраднал или нещо от този сорт. Също искам да поговоря за едно друго нещо, преди да мина реално към шортовете, които са, меко казано, мързеливи, слоп, идиотски и така нататък. Печалята казва, че иска да бъде като Ера. Брото не каза, че иска да бъде Ерак, нали? Брото не каза, че иска да бъде fucking Ерак. За другите, Мистер Бист и Райан Трейхен, няма нищо срещу тях. Но също Ерак, майна, можеш да бъдеш по-добре, you know that? So, we know about Ерак, right? So, goddamn. Мистер Бист и Райан Трейхен. Нищо към Райан Трейхен, той е доста добър ютубър. Към Мистер Бист имаше драма, не ме интересува, но напоследък си изчисти имиджа, не точно, но да речем. И другото е за Ерак. Ако се сещате кой е Ерак, ще знаете кой е Соги Сирил. Ако ще знаете кой е Соги Сирил, ще знаете, че той направи два клипа, където разследва всичко около Ерак и научихме, че той е мазен лъжец с камера и така нататък. Окей, не с камера, но лъжец с 100%. Че трябваше точно в това предизвикателство за 30 дена той да си изтрие целия канал. Това е, нали, може би за някой друг път, може да разкажем, ако искате, но както и да е. Печагата иска да бъде като него, като казват Ерак, Мистер Бист и Райан Трейхен. Мистер Бист и Райан Трейхен оставаме. Защо точно Ерак? Искаш да бъдеш като него, да лъжеш хората, ще правиш това голямо предизвикателство и така нататък и всъщност да си фейкваш видеята? Точно такъв е случаят. В шортовете може да забележим, че не използва мишка, нали, в някои от шортовете не използва мишка, за да играе Geometry Dash, което следва, че явно е стеглил или го е пререкорднал, нали, преди да започна да снима и като снима се прави, че, нали, цъка и така. Фейква клиповици. Даже в той не ползва fucking мишка. Чайте да заради. YouTube. Смисъл? Смисъл, брат? Фейкваш. Нали, не използва даже и мишка, което е чисто казвам доста sad, to be honest.
за да лъжи така хората си or something. Както виждате, и го прави бая честичко, нали, не че нещо. Ама бая честичко, но така пак някакви тъпти. Още един път. Нататък. Даже понякога мисмачват самия аутпут в Geometry Dash, нали, на кликане и на скачане там, който прави той копче. И даже съм говорил с човек, който знае за това цялото нещо и гледаше доста внимателно, нали, целият мувмент на Dash Time. И всяко Dash Time направи видео как играе, нали, баш Geometry Dash, брат, това не ти помогне, това искам да кажа. Но има един много внимателен проблем. Доста внимателно трябва да се гледа с едно огромно такова вибрадор око към лайфовете му, защото там вече идват абсолютно най-тъжната част от канала. Изключваме celebration видеята за 3, за 4, за милиони и така нататък. Нали, това са най-нормални лайфове, нали, всеки може да има такива лайфове, obviously. Но нека да видим по-така лайфове. Да също, what the fuck is going on? Мисля, Dash Time 2024 рекап, Dash Time 2025 рекап, Dash Time Full рекап 2026, Dash Time рекап 2024, Dash Time без рекап 2024, Dash Time без Dash Time рекап, окей, това не е, но окей, това не е, едно какво има. Това е lazy as shit. Това е desperate за гледане. А това е просто гнусно. Нали, сещате се. Има много такива стримове и те са по goddamn 11 часа, където буквално репитва неговите шортове, които меко казано тъжно, защото можеш да направиш толкова добър контент, аз съм абсолютно сигурен. И ти не го правиш, майна. Защо не го правиш? Това е fucking slop. Само да кажа, майна, софиянец, come on that shit. Не така, това е гнусно. В смисъл, виж си то тъмнил, брат. Поне го смени. Разбираш ли, аз се окам като личен приятел. Смени си шибания тъмнил, защото никой не иска да вижда как си бъркаш в шибания нос. Нали, това малко отделяме. Можеш да направиш толкова по-добър контент, ти правиш този сок. Това лично казвам ме кара да плача, защото казах, можеш да бъдеш много по-добър, а ти правиш тъпотия. Ти си най-простото тъпо същество. Нито влагаш някакъв труд, нито си някакъв ултра мега гигек със секта покатя като Мистер Бист, макар че беше направил някаква история, където си ходиш на пицария. И също така майна. Нормално е, така, ще кажа, нормално е да качиш едно видео, нали, където рекапваш, нали, какво се случва цялата година. Нали, нормално е един път. И всяка година да качваш може би по едно. Нали, нормално е. Но не е нормално да правиш няколко пъти това видео в един месец. God това е desperate за гледане. И това е доказано в клиповете ти. God damn it. По-точно не в клип, в лайфовете ти. But still, това е desperate as fuck. После да запазваш това, за да получава повече гледане, това вече е ултра desperate, man. What the hell, man? В смисъл, the fuck, ли? И на същото отгоре след като аз и Виктор успяхме да ти намерим почти всичките локации на клиповете, пратихме в умрелия Дискорд, който има по-малко мембари от този на Клашара и е по-умрял от този на Клашара, са правиш на света дева не пита, майна. What the fuck, man? Плюс, че като ти говорим на български, са правиш, че не разбираш. Майна, от София си не ми говори за тази, че не разбираш български така нататък. От София си и си на 14. Би трябвало да разбираш перфектно български. Просто не са прави на голямата работа. И твоето его не се побира с абсолютно нищо. И си леко кринч, ако така мога да кажа. И също едно от най-големите неща, които ме накараха да направя това видео. Пишеш под клипа на Виденов, който е за, че са развалили поколението, а ти си в това поколение, за което той говори. И си написал позитивен комент. Каква е лойката, ако мога да питам? Какво си имал в главата си в този момент? Ти идиот ли си? Това са ми всичките въпроси. Окей, това са ми всичките въпроси. Ще ви помоля, драги зрители, ако харесвате шорт контент, не се сабскрайбвате за Dash Time. Няма да получите абсолютно никакъв нов контент. Ако харесвате Geometry, мога да намеря от някъде, така че тук ще намеря, може би, доста добър Geometry Dash, нали, контент over. Но моля се ми се сабскрайбвате за Dash Time. Няма да получите абсолютно нищо като контент, някаква стойност, лова пич. Той фейква клиповете си, мисли се за голямата работа, прави слаб контент и понякога не знае какво прави, реално погледнато. И си мисли, че е Мистер Бист или нещо от този сорт, нали, само да добавя. Също беше направил втори канал, където искаше да бъде като Мистер Бист, не му се получи изобщо. Там не само като Мистер Бист, ами като всеки един такъв чалендж ченъл или нещо, то са абсолютно простотия. И са прави на света на Тева ни пита, като говориш на български. Това просто е personal war, ако така мога да кажа. Сега вярно, че аз говоря на английски, ама аз не говоря на български, на английски, нали не са правя на света, дева не пита, когато някой ми
българския всъщност. Него даже и да му пишеш налично и ще се прави на идиот. Извинявай, Майна, това беше абсолютната простия. И сега, мога да кажа поне едно хубаво нещо. И си правиш клиповете на 360 пи като БНТ. Браво. Искам да те поздравя. Браво. И това е. Това иска. Ето също и паня да ти е много тъп. Това беше клипа. Това беше изключително тъп клип. 100% ще ме намазите за този клип. Whatever. Ще помоля с скрайбните и благодаря пак за подкрепата, която получавам. Следващия клип ще бъде за Юлиан Виденов и долу ще бъде канала на Даш, там ако искате да видите аз за какво говорих. Ако нищо не сте ме разбрали, окей. Това ще бъде клипа. Не знам какво друго да кажа. Чао, subscribe.